Добър ден на всички! Да сме точни, започваме веднага. Поводът е много вълнуващ. След косара на местро Георгия Танасов и Алцек, които видяхте като ни първи изпълнения след повече от 80 години на наша сцена. Два пъти почини Тоска Джани Скики, Маскани Кавалиеро Стикана, новогодишния концерт, Робърт Дяволо, Майербер, Любов на Несир, Гаетано Доницети, концерта Славянска музика на сопраното Красимира Стоянова и целият този букет от класически репертуарни заглавия на нашият балет, който миналия месец имаше премиера. Сега ви каним на поредната пресконференция, за да ви представим за първи път в България операта Зигфрид от Рихард Вагнер. Защо вълнуващо? Защото когато се заговори за Пръста на Нибелунга, най-важното е кой ще пее. И за да ви поканя днес, тази покана става благодарение на нашите певци Мариана Цветкова, Байса, Николай Петров, Милен Мартин Цонев, Пламен Папазиков, Красимир Динев, Костадин Андреев и Мартин Илиев, Блага, Бисер Георгиев, дано някой не пропусна. Това са главните виновници да имат тази вечер премиера. След това до тях нареждам Рихард Тримборн, благодарение на който, след като направихме кастинг, той каза да, макар и невероятно да звучи, в България ще има Пръста на Нибелунга. И оттам нататък бяха поканени всички останали колеги от екипа. Диригента, художника, техниката и така нататък. Казвам го с вълнение, защото за първи път в 122 годишната история на Софийската опера ще се появи заглавието Зигфрид. И то в изпълнение на феноменални български оперни артисти. Не казвам гласове, защото ми писна да чувам само гласове, защото на 22 май има матч между Зигфрид и Цеца, например. Велико. В същата тая дата. Но ние ще си играем на нашия терен и ще си направим нашата пълна победа. Аз ви обещавам, че спектакълът ще има един голям успех. Първо, защото го правят българи. Второ, защото нашата публика ще се докосне до третата фестивална вечер от Пръста на Нибелунга. И затова вие имате тежката задача не да ни хвалите, а да отразите това събитие, защото Зигфрид нищо не говори на нашата публика. Все пак се чували за Спартак, чували се за Аякс, за Ахил, но за Зигфрид просто не са чували. А това е най-интересният герой в оперната литература. В цялата депресия на Пръста на Нибелунга Зигфрид е центъра. Зигфрид е прилива и отлива на събитията. Това е слънчевия ден, това е оптимизма на героя, това е свободата, това е стремежа, това е бунтара, това е революционера от дивачеството, което е напуснал джунглата, бол и гос, но с напираща енергия, която дава предопределението, че той ще бъде героя, който ще трябва да възстанови равновесието на света. И в една коварна и подла атмосфера, в която Зигфрид живее, Зигфрид намира начин да изкове наново счупения меч от дядо му Вотън, който дядо му уби майка му и баща му, Зигмунд и Зиглинде, и счупените парчета на меча Зигфрид ще намери начин да изпили, да отлее и отново да възстанови голямата сила на онова, което трябва да върне откраденото злато от Рейн. Така малко ви увеждам като човек, който разказва като че ли приказка, но и спектакъла е решен като приказка. Няма да видите бомбета, няма да видите шинели, няма да видите шмайзери, каски, автомати. Ще видите ни герои,
потънали в една фентази атмосфера, малко странна, малко необичайна, тя продължава този ритъм, но пак искам да се поклоня на нашите певци, които изпяха спрямо глас Зигфрид от Вагнер. Това трябва да бъдат носени на ръцете за артисти, за което каквато и режисура да направим, както и диригента да дирижира, колкото инструментите да бъдат златни и по-златни и така нататък, нямаме ли певците, нямаме ли хората, които ще проведат драматургията на Рихард Вагнер, нищо не става. Все пак операта се пише за певци, но аз бих казал за артисти, защото самия Вагнер не е гледал много на така, както в Италия, публиката ще каже, отивам да чуя тенора тази вечер. Няма да си спомня, правих една постановка в Италия на Стравински и работника казва да отида да взема жена ми, за да чуем до вечера тенора. А в Стравински тенора е просто един от героите, но не е чак Риголето или да кажем Дука на Мантова. Мариана Цветкова беше в тази продукция в Италия, знае. Ставаш дума за Рекс Пъргъс на Стравински. Така, ето го Мартин Илиев, ето го Костин Андреев. Това са първите български изпълнители на Зигфрид, които ви трябва много да огледате, много да хвалите, много да видите, защото те не напускат сцената. Те са от начало до края на сцената. Предметраенето на спектакъла е първо действие 81 минута, второ действие 70, а трето действие 77 минути. Всяко диригент е нещо малко е нервен или малко е по-спокоен, може да отклоним някой друга секунда, нали, в полувреме, в трите полувремена. Аз ви благодаря. Това, което съм искал да кажа като режисьор, вие ще го прочетете в моите режисьорски рекурси, не е толкова важно. Край на краищата, филма трябва да се види, филма е готов и искам да ви кажа, че като директор на театъра съм безкрайно щастлив с моите колеги. Дано да имаме сили да завършим целият цикъл в тия времена на криза. Няма да ме питате как съм обезпечил финансово проекта. Много е трудно. Но без двамата верни приятели и спонсори Корпоративна банка и ХДР нямаше да можем нищо да направим. Знаете, че сме делегиран бюджет и колкото места продадем залата, толкова държавата ще ни даде субсидия. Но народът е казал, ортак с беден не ставай, ние сме богати, ние имаме достатъчно средства, защото те са в гласовете на нашите артисти. Благодаря ви. Сега всеки от колегите може да вземе думата. Диригентите са господин Павел Балев и господин Бензар Генчев. Вие ги знаете, има ги в програмата. Казах за маестро Тримборн, представих певците. Някой да съм пропуснал. Художника Николай Панайотов. Той е плотно до мен. Друг. Кой? Ами, ако някой има пропуснат, той сам ще се обади. Благодаря ви. И оркестърът ни е прекрасен. Хор няма. Слава Богу, хор има в следващата опера. Ако стигнем до нея, защото има много време, вижте, операта се пее от едни и същи хора. Тези хора току-що научиха Зигфрид. Сега, след 1 юни, трябва да започнат веднага цяло лято да учат залезът на Бога. Това са същите артисти. Те са същите артисти. Новите в проекта са само Костадин Андреев, който за първи път влиза сега в тетралогията. Като Зигфрид, Мартин го знаете, беше Зигмунд. Румяна си беше Ерда и в самото начало, Мариана... Фрика. Сега си Ерда, ти си Ерда. Ти беше Брюнхилда, също Брюнхилда, вие продължавате. Миме си е същия, Краси и Пламен. Ботановците са двамата. Въобще историята продължава. Така че тъкмо те научиха и поставихме с тях Зигфрид, защото аз съм се заклел за сега, утре не знам какво ще измисля. Само български певци. Те свършиха, те всичките най-добри певци са тук при нас. Други няма вече. Така че имайте предвид, че от 3 юни, 4 юни вие почвате, имате часове за залеза на боговете. Ако стигне, времето стигне. Но най-големият поклон за работата с певците е маестро Рихард Тримборн.
sitze ich jetzt das dritte Jahr hier. За трета година сидя на такава пресконференция в София. И тези проблеми са има дизайн. Проблемите си остават същите. Стелете си си вор, си синт една мута и мусен 4 кинда гебера. Представете си, че сте една майка, която трябва да роди 4 деца. Пасиет айнес мит сихерхайт нихт. Си фройен сих нихт, сондан си хабен шмерцен. Това, което ще ви се случи със сигурност е, че вие няма да се радвате, ще имате 4 пъти болки. Jedes dieser Kinder braucht ein ganzes Jahr Vorlauf. Всяко от тези деца има необходимостта от една година да се развиват. Studieren, studieren, studieren. Да се учим, да учим, да учим, да учим. Bis es geboren werden kann. Докато, докато имаме възможността това дете да се роди, докато дойде в този момент. Und da kommt es immer auf die Geburtshelfer an. И тогава най-важното е кой ще помогне да се роди това дете. Die Hebamme, wie wir auf Deutsch sagen. Акушерките. Wenn das gelingt, kommen Sie am 22. Mai in die Vorstellung. Vorher können und dürfen wir nichts sagen, wie unser Zustand ist. Wir sind in der Mutation, wir sind beim Gebären. Wenn Sie uns nicht sagen, am 22. Mai, vor dem wir noch einen Prozess haben, in dem das Kind sich erreicht. Der Apparat, das heißt, meine Kollegen sind hervorragend. Erstens motiviert, zweitens sprechen sie für eine Fremdsprache ein sehr gutes Deutsch und sie sind einfach typgerecht. Прекрасни колеги, прекрасни солисти, които на първо място са много мотивирани, на второ за това, че пеят на чужд език, пеят много добре. Darauf kann die Oper stolz sein. И това е едно, една хубава причина, основание операта да, да се гордее с... Das so gute Sänger auch im Wagner-Fach, was ja hier kein Repertoire ist, existieren. Че има на разположение такива добри певци за Вагнеровите опери, което по принцип е нещо ново и до сега не го има в опера. Denn bedenken Sie, ein Akt ist so lang wie drei Akte Bohem. Едно действие в Зигфрид е толкова дълго, колкото три действия в Bohem. Der Siegfried singt zwei Dreiviertelstunde ununterbrochen. Зигфрид пее почти 3 часа без прекъсване. Was das bedeutet, kann man mehr erfahren und wissen, der das mal erlitten hat. Само този, който го прави това нещо и който, който изпитва именно това напрежение или тази натовареност, може да, да го осъзнае и да го разбере. Darum meine Gratulation an das ganze Ensemble. Поздравления за целия ансамбъл, за това старание и за тази работа. Und wir hoffen auf eine gute Geburt. Надяваме се раждането да премине. So. Окей. Okay. Майстри, имате думата, кой? Така че всеки така да има естествената среда на диалог също колегите журналисти. Вие тук постоянно сте при нас. Имате думата без протоколност, ако обичате. Въпросът към господин Андрей, понеже за първи път участва в опера на Вагнер, как се чувства в този образ? Отлично, нека да кажа. Даже пропя по-хубаво. Добре, какво да кажа? За мен беше много трудно,
първо да взема това решение да участвам в, в този проект, защото Пламенката Опера главна ме заразява с този проект. Защото този сезон имахме премиера на Тоска, премиера на Селска чест, тъй като ни предстои турне в Япония миналата следващата година. Но никак не съжалявам, че участвам в този проект, защото някакси Зигфрид ми дава нова сила, нова енергия, дори по нов начин да погледна върху своето актьорско присъствие, върху своята вокалита, бих казал. И аз много се страхувах, че това немския начин на пеене може да повлияе на отрицателно на моето пеене, на моята актьорска вокалита, но се оказа обратното, че може би това наистина помогна и ме направи много по-уверен, много по-категоричен. И искам да тук специално да благодаря на първо място на майстор Тринборн, защото той някакси така ме въведе, подаде ми ръка и ме въведе в този стил на Вагнер, защото аз действително за първи път пея такава музика и то, може би една от най-сложните и една най-трудните опери на Вагнер. И съм обяснено благодарен и му правя поклон, защото не е само да изпееш ролята на Зигфрид, това само по себе си е голямо предизвикателство, понеже, както той ви каза, от 4 часа музика Зигфрид на сцената, сигурно 3 часа. Това само по себе си вече някакво геройство, да, просто да го изпееш от край до край. Но не само да го изпееш, а да го изпееш така, както го иска композитора, да влезеш в този характерен, нов за мен стил. Да обърнеш внимание на текста, на произношението, на драматургията, която е заложена вътре в музиката, между носите на певеца, тази симбиоза с певеца и оркестъра, този нов начин на музициране, бих казал, на нов начин на мислене, за което съм безкрайно благодарен. И също така и на Пламен Картов, на блестящи диригенти Павел Балев, един млад блестящ диригент, с който аз имам честа да работя и съм много благодарен и щастлив. Маестро Генчев, с който сме работили много, но който също така открехна пътя към немската музика, към този особен начин на мислене, който е по-различен от италианските опери, които сега винаги съм пял, за който също му безкрайно благодарен. И какво аз мога да кажа, че такъв ентусиазъм, такъв кипеш, такава лудост в кавички, в положителен смисъл на думата, в целия театър, в целия екип, аз до сега не съм присъствал. Нямате представа, техническите служби, шивачите, всички с каква особена енергия пристъпват към този проект, с какъв особен ентусиазъм, и се надявам всичко това да стигне до публиката, тя да бъде заразена така, по начин, по който ни зарази Пламен Картов, нали, той е главният виновник да се състои този проект, защото това е действително да направиш тези 4 творби, коя по-тежки и по-трудни, и да ги създадеш, да ги родиш, да ги създадеш, да убедиш хората, че това трябва да се случи, че може да се случи, защото аз не бях сигурен, че аз мога да, въпреки че аз не бях да ги най-тежките тенорови роли в италианския репертуар, но това е 2-3 стъпала отгоре, за което също му благодаря, му се покланям, защото без него това нещо не може да се случи. И на всички колеги артисти, Мартин Ливен, прекрасен тенор, който прекрасно изпя Зигмунд и сега още по-прекрасно пее Зигфрид, тази безумна роля. Мариана, Байса, аз се поклавам на всички, на Николай, на Мартин, защото аз такова нещо, в което участвам сега, до сега аз не съм участвал в такъв, аз даже не знам как да го нарека, в такъв кипеж, в такова сътворение. Благодаря на всички, на всички желая успех, на добър час, на публиката приятно съприкосновение с тази гениална творба, с този гениален автор и се надявам Господ е с нас, той винаги е с нас, за да бъдем живи и здрави, за да направим действително, както каза майстор Тринборн, да направим това раждане, да бъде благословено. Благодаря. Минайки другия Зигфрид. Да,
аз вече веднъж участвам в такъв проект. И съм го преживял всичко това веднъж, сега го преживявам за втори път. Но е много по-висок на мисли, защото зиквът е два пъти, колкото зимът. И трябва да ви кажа, че зимът никак не беше лесно, но аз представете си какво е зиквът. Но благодаря на подкрепата, която имам във всякъде и на общата работа, с... в която заедно всички така сме споени и са подкрепени един друг, и надявам се все пак да се получи много добър резултат. Ами, въпросът е каква е тайната да се издържи толкова време на сцената. Ами, значи, ако имаше някаква рецепта, да я кажа, просто излиза човек и започва и не мисля. Това е тайната. Естествено, много работа има и труд, за да се постигне това издържане. Благодаря, че ви нежна всички, но не е предало. Нарихам три бор на всички, които ми избори, моя колега. Колегите трябва всичките да знаят, че всъщност ние започнахме на 9 януари. Януари, точно така. Значи ние на 9 януари започнахме репетициите. Аз сме ето три бор на 4 септември. Значи режисьорските репетиции започнаха на 9 януари, когато музиката вече беше готова. Започнаха от септември. Четвърти. На 4 септември започнаха музикалните репетиции с нашия консултант, вместо Тримборд. Но артистите учиха това нещо през лятото. Е така. Докато бяхме и други проекти. Нали? Павел Смаси, какво още не беше? Докато бяхме в парка, докато бяхме на Царевец, вече започна музикално с пианистите. Е така? И с диригента Генчев. Се започна това нещо от юли. Но от септември ние поставихме операта до феврари, средата някъде беше, нали? На 9 януари започваме режисьорски, на 11 февруари беше готова. Готова, прочетена, не готова, нали? Прочетена режисьорски. Но след това целия феврари, целия март. Някой ще пита от вас сами, какво правихте април, когато балетът беше тук окупирал сцената, да? Ние си взехме целия багаж, декор и отидахме в Габрово. На много ниски температури, защото този дом на културата, след като е дошла демократичната революция, нямат пари за парно. Нашите братя българи там и работихме без отопление. Студ, жесток. Обаче работихме, целият април бяхме там. Докато балета, вие пишете за него, американския балет за България, ние си работихме в Габрово репетиции. Свършиха стадионите на балета края на април и на 1 май ние строихме декори. На втори започнаха репетиция на сцената. Сега ние докато репетираме, балета е в турне. В страната. Габрово, отиват сега във Варна, в деня на премиерата на 22 май. Ма викат, как ние искаме да гледаме премиерата? Ще гледате по телевизията. По новините. Ние сега тук спрем премиера, след свършите Зорба на сцената Летния театър, пуснете, ако телевизиите имат интерес въобще, нали към това нещо, може нещо да чуете и спомени премиера. Казвам и самата истина. Браво, момчета, така е. Всичко, което казвате, истина. Кажете. Искам да попитам световно известния бас Мартин Цонев как се справя с образ. Световно известния бас Мартин Цонев? Цонев. Той да каже. Завегите казаха да се направят изъкателство. Той е доста голямо. Може би като обем и трудност този Ботан, третият, е малко по-лек от Валкюрата, може да кажем колегата Ники. Но някак си информацията е доста скъстена и доста по-интензивна. Чисто вокално малко по-нагоре отива към паритоналните теситура, което разбира се чисто технически за нас като певци изисква по определени нагласи. Но работата е с режисъра Хартал и неговата визия вдъхновява всички мен също. И съм много щастлив, че имам възможността и времето да направя този трети Ботан. Много е трудно, по принцип винаги съм казвал, че за мен е изненада да се справям успешно с Вагнер Бефах, но ако не беше мечтата на Маестро Хартал да направим първият български ринг,
може би никога нямаше да се захвана аз лично. Диалогът е много интересен. Имате думата. Малко и до оркестър и започваме на втората свързваща репетиция. С нощта и мина първата, днеска продължаваме с втората. Други въпроси, кажете? Въпрос на всички, да. Тъй като знам, че доста трудно е всичко това, което правите и трудно се ражда. Когато със сигурност от многото трудности ви е идвало дали да не се откажа, как се справяте, който така усети? Как се справяте с тази мисъл? Ви за да останете на проекта? Какво ви помага? Какво ви помага? Пак да е много изисква, наистина, но и много вдъхновява. Просто той като един пърпето модул. Човек е представен като огромни бездни, които може да се изплаши нали до смърт, но самата музика ми вдъхновява страхотно. Това е моето лично мнение. Ние сами си помагаме. То не е въпросът сами да мием по този път. Той е доста труден и всеки иска да се откаже на втория част от репетицията. Общо взето. Но в случая тук не присъства едно момиче, Йоланта Смолянова, нашата пианистка, която искам да ви кажа, че аз лично самото начало, общо взето ноември, исках да се откажа. Това никой не знае тук, маестрото вече, държавна тайна. Но много беше трудно, че просто си казвам, това е 25-минутна партия, не може да се сравни по продължителност в оркестъра. Но е толкова безумно тежко пеенето, че просто викам да се какво си причинява нас този ад. Това е просто ужасно трудно пеене. И като сложим и играта, и точно това момиче Йоланта не си гледаше никога часовника. За нея времето не съществуваше. Тя стои минутка по маме. Можеш да виж колко всеки ден залепваме като едно пъзел, че слагаме една фигурка, за да се получи картината. И мога да кажа, тя не присъства тук, а аз пък на нея и благодаря. Благодаря и за това, че ми даде този кураж, смелост да видя, че аз съм притеснена в този момент, че трудностите изглеждат много по-страшно, отколкото са. Че имаме нужда от време, нещата да се моделират, да станат леки, достъпни и разбираеми. Ето тя беше един мой дец, както се казва, ангел, който така ми даваше силички и продължаваше с нейната усмивка и така лекота да ме окрилява. Също искам да благодаря на господин Генчев, който като една черна станция само обихалеше много и казва, не, дих, тире, не, не, диш, дихе. Искам да кажа, че това е просто много необходимо за нашата работа. Естествено на господин Карталов, който пък никога не се примирява с моите актьорски изисквания, за което бъде безкрайно, защото действително вече в нашия 21 век ние трябва да конкурираме мнението на публиката, която ходи да гледа филми, прекрасни филми, с страхотна технология. И за да се накара зрителя да стои 6 часа в залата, наистина нещата трябва да са много интересни, много чудни, много странни, много различен поглед да имат. И аз лично като участник в този екип, защото мисля, че ние сме един teamwork, както се казва, екипна работа. Мисля, че всеки човек, който има отношение към класическата музика в България, трябва да присъства на тези спектакли. Това е задължение просто. Чисто задължение на човек, който има отношение към класическата музика. Не може да пропусне. Това е моето мнение. Другите. Добре. Браво, Маренче. Николай. Другия Николай. Аз нямам въпроси към мене. Всъщност, моят отговор е в това, което виждате като образ. Искам да кажа, че наистина тая енергия, която тече в екипа на певците и която излиза от автора на проекта генерално, което е, така да се каже, електрическата централа на цялата тази история, тук, която се случва, мене силно ме вдъхновява да изцедя максималното от, бих казал, неизвестното в мен самия. И всъщност много от нещата, които излизат на сцената, излизат от някаква интуиция към това, което тече в Вагнер, но тази интуиция е по-скоро обърната към
това да се направи нещо, което до сега не е правено. И нещо, което всъщност е на ръба на ножа, на ръба на една екстремност, която според мен Вагнер безспорно вътре има като сърцевина, но друга страна е екстремността, която усещаме в нашия век, в нашето време и това да протече в образа, защото образа заедно с музиката създава този нали, ефект на тоталното изкуство, което е операта. И аз съм много благодарен. Всеки художник в живота си е мечтал веднъж поне да направи опера. Аз не съм сценограф, нито съм костюмист. И всъщност благодаря на Пламен, че ми даде този житейски шанс, защото това е един голям фантазъм, веднъж да направиш и опера. И може би това до известна степен до някъде и различава от другите начини на правен опит, защото аз ги работя заедно с Пламен като една картина. Много маски се слагат, други се махат и изведнъж всичко се сглобява с идеята да има едно излъчване на един единен, невиждан стил. И хубавото е, че това беше забелязано от предишните ни постановки. Аз мога да покажа едно списание, където всъщност Павел ми подари, където това е оперен глас. И вижте, това е постановката на Метрополитън, а това сме ние. И аз бях много щастлив да видя всъщност и голямата разлика с едни костюми, които са според мен доста ариергардни и консервативни и нещо, което е много по-свежо и невиждано. И всъщност текста и статията вътре за нас е два пъти по-дълъг, отколкото за Метрополитън. Но не става въпрос за някакви такива наши балкански, малко комплексарски желания за състезание с големите. Идеята е да направим нещо чисто наше, невиждано, уникално и свежо в своята, как да кажа, освободеност. И до някъде, аз живейки в Париж, много ме питат, вие как успявате? Аз си казвам, ние за разлика от Метрополитън имаме шанса да нямаме пари. И това ни дава свобода на хитростта, на мисленето, на инвентивността, на идеите, а не да се блокираме в една статичност на хиперосложненост. Въпреки че в Зигфрид мисля, че нещата технологично отидат в да не изкриват тайни, но наистина нещо невероятно за възможностите в България. Така че стискайте палци. Пеенето ще го имате. Машина да работи. Като една добавка трябва да ви кажа, че никак не е лесна тази работа, защото спектакълът се превърна в една огромна машина, такава каквато е много близка до големите идеи на Вагнер, един свят на безграничност, на динамичността и на способността от всеки такт, от всяка музикална фраза, от всеки момент by момент да се продуцира и да се генерира действие. Аз от Хичкок съм научил на нещо, което никой не го предлагам, да разказвам за моята работа. Просто се срамувам, притесявам се. Нека публиката, ако разбира спектакла, тя да види аз какво съм мислил. Просто нямам тази способност. Но искам да ви кажа, че спектакла е много сложен. Много. И той е в ръцете на техниката и на помощник режисьорите. И последното, което ще кажа, е, че това, което е новото в представлението и въобще в целия ринг, че има една спойка между всяка една картина. Като казвам картина, между първия титул, първото заглавие, второто, третото. Натам не знам какво ще стане. Но всичките три опери са вързани. И един ден в 2013-та, ако ние имаме здраве сили и нерви, да, както сме го обявили, да направим четирите опери едновременно, трябва да ви кажа, че вие ще видите един многосериен филм. Те са вързани спектаклите. Те не са отделни. Зигфрид може да се играе сама за себе си, както и Валкюра. А самия Вагнер е писал Ренгот последна. Той е първо започнал с Зигфрид. След това се е връщал и така нататък. Искам да ви кажа, че техниката има солистични задачи. Те са концертмайстори. И ви ще видите.
Ние нямаме техника от самата сцена. Както да кажем, Байройт има най-супер техника. С въртящи се истории горе-долу, чигине. Наша техника е от времето в социализма. Тя не е мръднала, както много от главите на българите не са се променили. Те си живеят по това време. И мисля, че някой ме длъжен, но държавата не ни помага. Делегираният бюджет много ни попира. Право на министър на култура, че го направи. Защото всеки един трябва да си защити идеята, че е член на нашия театър. Не казвам заплатата, идеята, ако иска да я разбере. Браво на всички и тук вече диригентите, които те са най-големите, така да се каже, отговорници, те могат и да издънат постановката. Ако те решат по-своему, нали, да интерпретират. Но ние сме един екип и всичко върви е така. Един без другия не може. Защото самия Вагнер е казал, че ролята на оркестъра е взета от античния хор. Това е моето откритие. Ролята на античния хор е дадена на инструментите. И нашата задача е театъра на инструментите да се пренесе като театър на гласовете. И театъра на гласовете да върне театъра на инструментите. Така че тук никой няма его. Всеки е в кюпа, всеки е в отбора. И тук нека са диригентите, понеже те се виждат. Ние сме зад кулисите с художника. Те се виждат, нека са и те да кажат своите умни думи, защото те са най-важните сега. Кажи. Точно по въпроса за диригентите. На предната пресконференция, нека си даже ме заболя сърцето, при думите на господин Бали, който рече, аз съм готов оркестъра да му мисли. Не съм казал такова. Напротив, аз казах, че не съм готов. Ако някой думичката не, не е чул, напротив, казахме, че до последно ще учим така, че да можем да извлечем максимума. За по време на пресконференцията не мога да се позволя да кажа, че аз съм готов. Никога не съм чувството, че съм готов. Не, никога не съм чувството, че съм готов с едно произведение. Никога. Дали е Бранденбургски концерт или е. Или е концерто Вивалди, или е Вагнерова опера, никой не се му чувства, че съм готов. Това е... Ами ако никой не ме подкрепи, остава да се извиня тогава. Да, да. Добре, кажете все пак. А кажете сега, готов ли си, готов ли сте и оркестър е готов ли? Не, аз хочу. Али после се разбира. Аз мога да кажа, аз мога да се, да се опитам да се обоснува. Съдържанието е изключително тежко, изключително сложно. И задачата ни е това съдържание да го напълним, да го извлечем и да го предадем нататък. Да абсорбираме и да го излъчваме доколкото са нашите възможности и способности. Изключително дълбока музика, изключително тежка философия и естетика, която по някакъв начин искаме във времето, което ни е дадено, от секундите, които са ни позволени, които ни дава музиката, да дадем максимума съдържание, което за мен се остава изключително сложен проблем и аз не смятам, че този проблем може да бъде разрешен за един диригент с премиера. Трябва да минат години, десетки години, в които аз тая опера да я дирижирам, за да мога да наместя съдържанието в секундите, които са ми дадени. Това е което. Затова не бих могъл да кажа, че аз съм готов. Още повече, че се идентифицирам с общото като диригент. Аз обичам да съм театрален диригент, обичам да работя в опера. И готов мога да бъда само, когато имам чувството, че всичко вече стои и всеки знае къде му е мястото. Но в един такъв момент не мога да кажа, аз съм готов, а оркестъра не е. Защото оркестъра това съм аз и аз съм и оркестъра, и както и всичко е общо. Не мога да се представя, че съм го казал. Няма значение. Но едно нещо друго имах така желание да ви споделя, понеже съм все пак човек, който живее в чужбина, работи там. Важно е да знаете, че пръстен става все по-популярен и получава все повече респект и получава все повече признание
с времето. Аз използвам така контактите си да правя една много така устна пропаганда за това, което се прави в София. И всички се изненадват много от факта, че примерно Софийската национална опера разполага с един двоен състав, започвайки от Зигфрид, минавайки през Вулкан, минавайки през Брунхилде. Това е нещо, което в големите оперни театри не съществува. Там се работи с един екип. И хората се молят въобще да намерят подходящите гласове и партии, за да могат да направят тези постановки. Най-конкретно мога да ви покажа, понеже в момента работим с Националния театър в Манхайм, които, чувайки, че Софийската опера разполага с двоен състав за Зигфрид, просто не можаха да повярват. Така е. И това всичкото е, разбира се, заслуга най-вече на господин Пламен Карталов. И подготовката, която певците ни направиха с господин Тримбон, създава такова вдъхновение. И аз наистина нищо друго не мога да кажа, освен че всеки един момент от репетициите мен страхотно ме вдъхновява и се опитвам да бъда доколкото е възможно полезен с моята работа. Защото това, което започна през конференцията, най-важното са певците, така се остава и просто много така ви пожелавам от сърцето да им се насладите и да им се зарадвате на спектаклите, които предстоят. Да, това е. Благодаря, маестро. Айде сега маестро Гячев да чуем, ако иска да каже нещо. Черната станция. Най-голям смисъл на дума и как? Преди всяка, това, което вие като готов продукт ще видите, е резултат от най-малко до 10 месеца подготовка за всяка опера. И в тази подготовка включва преди всичко превода, за да знаят певците какво пеят, работата върху произношението и след това така наречените студиен авайт, работата на научаването с коректурите, това, което Мариана спомена. Но след това, когато продуктът е по-напреднал, за нас диригентите, той става най-голямото предизвикателство не само да го изработим с оркестър, да координираме сцена с оркестъра, но и специално при тази опера при Зигфрид, която е тя единствената от тетралогията, която завършва добре, тя завършва с happy end, с една възхвала на любовта. И тя е пълна с шеги вътре, с виц и с лекота. Не случайно се казва, че тя е скерчото на тетралогията. И за нас, макар че Вагнер, както вие вече чухте и в предишните продукции, много често оркестърът е много тих, много прозрачен. Вагнер винаги потушава оркестъра, когато той пише встъплението на певец, когато те са в един непрекъснат фигурин, са в непрекъснат диалог един с друг. И за нас проблема е да изградим Зигфрид с тази лекота на скерцото, с моторните елементи, с скока в развитието между второ и трето действие, в развитието на музикалната реч на Вагнер, защото там има една много голяма пауза и трето действие той композира много-много по-сложно, защото фантазията му се развива с това време. Това е, което искам да споделя с вас и се надявам също да се насладите на това, което ще видите и на това, което ще чуете, защото той е резултат на не само на тази, да кажем, 10-месечна подготовка на Зигфрид, но той е резултат и на предишната работа. И моите приятели тук, солистите, те казаха, сега вече върви разбираме по-добре какво правим, разбираме. Вече станаха произношението, до голяма степен стана и рефлекторно, което беше основната цел от самото начало. И това е, което господин Тримбон спомена, че нашите солисти имат едно изключително добро произношение за славяни, за неговорещи порождения в този труден език. И това за това избитие работеше в черната станция. Добре, понеже черните не са позитивни мисли, аз ви кажа на един брилянтен слънчев спектакъл.
Благодаря ви. До скоро.